Здравейте! Аз съм бати Ицо и днес отново ще ви разказвам приказка. Днес ще ви разкажа за съдбата на един часовник, който изоставал. Имало едно време два часовника. Единият бил много скъп, а другият винаги изоставал. Разбира се, заради него понякога идвал човек, който да го почиства, за да се чувства по-добре. Ала часовникът продължавал да изостава. Затова му било много тъжно. Аз съм единственият часовник в света, който винаги изостава. А как ми се иска да вървя по-бързо, като другите часовници! О, я престани да плачеш, глупако. Аз струвам 50 лири и съм много важен часовник, а ти, навярно, струваш 50 пенса. Горкият изоставащ часовник захлипа още по-силно. Точно тогава пощенският раздавач пуснал две писма, които тупнали до изтривалката на вратата. Едното писмо било с марка от 8 пенса, а другото било с марка от 10 пенса. Приятен ден! Казало писмото от 8 пенса на писмото от 10 пенса. Ако обичаш, говори само когато те запитат. Ти си просто едно писмо от 8 пенса. Предполагам, че както обикновенно съвсем не си бързало да пристигнеш тук. Вие, писмата от 8 пенса, винаги закъснявате. Чичкото, който притежавал двата часовника, един ден си помислил: за какво са ми два часовника? Един ми стига. Да, ще трябва да продам някой от тях. И така, този Чичко подал обявление във вестника.
На другия ден началникът на всички пощи забелязал обявата. Веднага си сложил шапката, грабнал чадъра под мишница и се отправил към чичкото, който продавал изоставащия часовник. Когато началникът на пощите пристигнал, видял, че високомерният часовник показвал 11 часа, а клетият изоставащ часовник бил едва на 10. Винаги ли изостава този часовник? Да, колкото и да го поправят, пак не върви бързо. Ето това се казва ценен часовник. Извикал началникът на пощите и веднага дал 100 лири за него. Щом началникът на пощите си тръгнал, между писмото от 8 пенса, писмото от 10 пенса и изоставеният високомерен часовник, възникнал спор. Гледай ти, колко странно! Защо ли е притрябвало на някого да купува часовник, който винаги изостава? Попитало писмото от 10 пенса. Понякога е важно да закъсняваш. Ако писмата от 8 пенса не закъсняваха, никой нямаше да купува марка от 10 пенса и пощенските служители едва ли щяха да събират толкова пари. Затова писмата от 8 пенса се разпределят в стаи, където часовниците винаги изостават. Заклевам се в моите тиктакания и пружинки, че по-скоро бих предпочел да стана часовник за варене на яйца! Извикал високомерният часовник и стрелките му започнали да скърцат, а всъщност той се пукал от завист. Ето това беше приказката за високомерния часовник, часовникът, който изоставал, и двата плика. До следващият път!